Здравейте. Здравейте. Хора. Здравейте, хора. Нека ние сега ще играем Brawl Stars. Гледайте какви скинове имам. Ето, вече имам Мортис. Ето, ще ти покажа всички герои къде имам. Ето, виж колко много герои. Откъде да знам колко са. Имаме и Дракочак. Просто няколко бrawlера. Нека да играем. Я е ламби, бе. Я е ламби. Елами. Некти. Това ти се пада, че. Не ме оцели. Ако ме оцелиш, знаеш какво ще те направя. Трябва да се крия на го. Не! Размазахме се сега. Нека да изберем един документ. 4 купи! Ранг 5! Това е малко. Трябва. Омага, аз убих само един. И това ли беше? Айде. Хайде. Нека. Не, бе. Това ме атакува теб.